Не, и Слави може да ги навържи, Вярвам. Да, секунда да мъкнеш малко. О, не, кулите близнаци. О, миналия път сетих се какво трябваше да направя миналия път за близнаци. Трябваше да дам 9-11. Социален. Социален за 2. Това беше добро. Ами... I guess това. Да игра ли още? Не знам дали ми е разрешено да казвам, че една от думите не я имах предвид за социален от тези, които ти маркера. Но I guess работи. I guess мисли го социален за 3. Хей! Уей. Дено. Аз сега мога да съм чикиджей и да дам 2 думички вместо една и 2 думички вместо една, ще ми е буквално половината думи, ама няма да съм чикиджия. Аз не знам как го познава това, аз това не го има предвид, но окей, супер. Да бъда ли чикиджей да го пише с 2 думи или една да пише? Брат, както искаш. какво ти искаш? Ние се оплакваме anyway. Ако направиш нещо тъпо, ще се оплакваме просто. Какво те интересува, дали се оплакваме или не? Просто да е Мегамайн. Просто да не е цяло изречение, ако може. Да просто да не е пиратство, когато думата е пират, както бабката направи. Ама той е мир, акъл. Миракъл няма нищо общо, нито с... Жива стомана. Не. Той вижда 40 Брат, думи. една от думите буквално е стомана. О, Да, фак! това е инсейн. Дева! Шит! Дева! Брат, не бях видял, че една думите с това бяха забравил с моят мозък. Брат, аз мислех за шибания. Дева. Това трябва да бъдеш пеналайзнат. Не е важно. Ние с крат ще го направим. Брат, мозъка ми. Брат. Не, това е Аз му казвам, да правиш с Боб, като Бобката да пишеш, да казваш пиратство, когато думата е пират, той downright си каза пират. Брат, не, ти не разбираш. Брат, Борса не хвана препратката за губенето на жак, така или иначе. Написа 2 думи същевременно. Това беше най-лошото. Какво имаш предвид жива стомана? Да. Жива стомана. Това беше най-голямото унищожаване на правилата, което... Брат, аз забравих, че една от думите е стомана, брат. Не, ироника, аз мислих друга дума. Жива стомана, аз имах предвид 4 други думи, забравих, че една от нашите думи е стомана. Genuinely. Славе. Нали хващаш препратката, какво имам предвид? Чакай, ще ти пиша. Всъщност не хващам. Какво имаш предвид него? Добре. Ти не можеш да знаеш. Аз пиша на Слави в момента. Как се очаква от мен да го знам? Как ми мини жива стомана? Real Steel се казва на английски. Това не е правилен превод. Този май съм бил като малък. Това е толкова силно, просто Борса не го хвана. Нищо. Аз откъде? Не живо, бе. Брат, genuinely можеш да го гугълнеш. На български така се превежда. Google. Този пичага. Той пичага. Той. Добре, аре да не давате, да не говорим за повече хинтове за нещо, някакво Дженки направо може да му каже думите и бобката пак някак си насра. Брат, как? Това беше толкова силна подсказка. Това ни беше буквално половината думи. Как така не е кружка? Буквално е бокс. Брат. Бокс? Какво беше подсказката? Да, Real Steel. Което? Да, истинска стомана. Разгледай думичките. Има тандем. Има учител. Брат, окей. Аре, кръжок. Знам, че можеш да го правиш това. Това е добро.
Опа, кинофилм. Аз така сме в. Окей. Опа, my Окей. bad. Планина. Опалянка, my bad. Предполагам, че това е едно. Опа. Мислите. My bad. Нищо. Какво ще е другото? Аз като познавам те, знам, че ще го познаеш. Знам, че ще го познаеш. Знам, че ще се сетиш. Аз обаче не мисля, че ще се... Разгледай хубаво всички опции. Добре. Знаци, път, пластик, учител, ядро, филм, кино, везна, пудра, снимка, плоча. Сила въже тандем, крън, глава, метър, физика. Играя с другарите. Много поздрави на бащата. Ще му предам. Много поздрави от момците. Веднага да ми се каже някой вид. Иска да им каже един. Тата иска да ви разкаже някой виц. Аз слушам вицовете. Слушат. Разказвай. Асан подал молба за развод. Иска да се развежда с Айшето. Извикали ги в съда и съдията го пита: Асане, на какво основание искаш развод от Айше? И Асан вика: много е студена, господин съдия, като змия. И съдията пита Айшето: какво ще отговорите на ответника? И Айшето вика: не е верно, господин судилище, не съм студен. На него, вика, му е много къси. Не може да стигне до жешкото. Това беше добър виц. На него му е много къс. И не може да стигне до жешкото. Това ми хареса. Добре. Това беше Power Boost за другия отбор. Светна ли? Да, моля. Или не? Да, моля. Благодаря. Мисли планинско, брат. Мисли планински район. Какво имаш планините, брат? Окей, бъди. Планински район. Да, окей, да. Брат, ама аз имах пред други шибани думички, мен. Браво е! Знаех си, че ще успееш, бе. Знаех си, бе. Ти каза думата, мъжки, ти каза думата. Fucking mean съм казал думата. Район. Окей, жива стомана. Аз нямах Мен, предвид. имах предвид други думи. Fucking mean район, бе, мъжки. Роки, като боксера. Не мога, братлето actually имаше филм и кино не мога. Не Да. мога. Да. Имах Не, и не. стомана и бокс. Не мога, аз не знам. Може би въже, Знам как. защото се бие в ринг. Не знам, може. Близнаци, път, ластик, ядро, учител, везна, пудра, принка, плоча, глава, физика, метър, въже, тандем, сила. Пудрата не мисля, че има някаква връзка. Близнаци, откъде на къде? Път? Може би път. Защото Роки, нали, тренинга. Готът песничка. Да. Само може да е път. Не е невъзможно. По пъти на логиката. Не знам дали го преосмисля много. Проблемът е, че не съм сигурен дали съм го гледал изцяло Роки. И дали не ми липса нещо. Може би сила. Може би. Maybe power. Не, power е мощност. Гащи, power е мощност, гащи. Окей, имам перфектна дума стих за перфектна дума, човек. Просто не съм... даваме път, защото изминава житейски път. Много яко. Мислиме една по Дженки. И сега, защото ми харесва... няма да геймбълвам.
Беше ме хванал страх за момент от гамбата. Да нацеля Шварценвъртер. Не, Шварценвърт. Ворт? Да, Шварценвърт. Арсенегър. Окей, той ход беше добър. Така, Сега не беше Крейзи. толкова добър. окей, Крейзи, печелим следващия път. Надявам се. Next time. Надявам се. Уей. Ако няма next time. Дано да има. Двойка. Аз го игра сейф в момента. Окей. Има причина да го играе сейф, аз съм насран. Да. Ама... Двойка. Коя от двете думи е? Брат, моля ти се не овъртинквай. Да. Добре, браво. Сега дали ще мога да познаят 3 наведнъж? Или да познаем две и да гембваме една. Никога не знаеш какво е възможно. Окей. Не, фак. По пътя на логиката, всъщност, да печели тя го говори. Аз мога да го гембълна. Мога да се опитам да го гембълна. Въпросът е, че има една много близка дума. Въпросът е, че ако беше сила, метър и физика, всичко това може да се сложи в едно. Тоест, по пътя на логиката, мога да изключа тези трите. Ако бобката имаше физика, метър и сила на едно и също, ще да даде като хинт физика. Или физични величини. Хей, не хейти. Окей, аз мислих други думички. Аз ти написах кои думички мислех. Но брат, какво правиш? Мен, добре, окей. Да рискувам ли или да го игра сейф? Мисля, че ако го игра сейф, губим на практика борца. Така че ще го рискувам. Let's go gambling! Не, буквално let's go gambling. Просто доверявам на твоя... Юзда. Сове, ти хващаш логиката, нали? Не. Не баш. Има предвид, че аз бях предвидил една друга дума за жива стомана, която още не е позната. Стил. Бол. Да, една от думите за жива стомана не ми беше стомана, изненадващо. Топка. Тичане. Аз мисля, че трябва да се мютнем всички, понеже е напрегнато. Иначе, верно, не ми хареса Джин как помага на бобрито. Окей, обаче после вие ще се мютнати. Какво? Как се казва? За жива стомана? Не го премисли. От жива стомана? Какво? Юзда 3. В смисъл има 3 думи с юзда. Така, това е едното. Предполагам, че това също. Добре. Не, беше 50 на 50. Бобър, Предполагам, трябва точно че си имам предвид ластик. И много хубаво да знаеш. Това ще е доста труден таск, мъжки, защото двете думи Нали каза, че печелим? Да. Спокойно. В смисъл, две думи са 100% ще ги навържа по някакъв начин. Това беше гамбата. 100% ще ги вържа по някакъв начин, по който ще можеш да ги геснеш и двете. Просто проблема трябва. Мисля, че се сетих кои са другите две думи. Обаче не съм напълно сигурен. Всъщност, чуя се между 3 думи сега. Имаме запазена маса, by the way. Решиха да не ме оставят на си.
Let's go. Не бе, казах ти, че сигурно просто това, който иде там, докато го види, докато отиде да провери дали ще имат свободно за утре. 20 минути проверяват мъжки. Ма брат, знаеш, че пичовете са заети и че сигурно в момента правят някакви други работи, защото са на работа там, нали? Защото утре по това време ще Да, бе. Чил. Някакво, успокой се малко. Аз съм спокоен. Ти спокоен ли си в момента? Им чувствам, че не си много спокоен. Усещаш ли напрежението? Не знам дали ще успее да... това е много голяма гамба. Не знам дали ще успееш да се сетиш от тия двете. Моля ти се, сети се за тия двете. Моля ти се. Джънки бейт. Бейт. Окей, сигурен съм, че ще можеш да се сетиш. Джънки бейт. За нито едно не се сещам. Не! Моля ти се, разгледай думите. Моля ти се, Това фъмбъл ли е, което усещам? Това не е фъмбъл, това е готец. Спокойно, просто моля ти се, вържи джънки и моля ти се, бейт. Мисъл, двете думи са много различни. Джънки наркоман ли трябва да е? Знам, че мозъкът ти ще го върже, брат. Сигурен съм, че мозъкът ще го върже, като го види. Окей, добре, аз видях едното. Обаче, кое е другото? Джънки бейт. Нека да не говорим. Нека да усети напрежението. Добре. Браво. Можеш. Сигурен съм. Дай, момче. Не го въртенквай, сигурен съм, че се сетиш. Разгледай опциите, реши, виж коя е най-смислена. Карска, погледни думите. Гледам думите, брат. Дженк, ти говори ли значението на примка? Примка е като подобно на нещо като... Да е също говорна. Като карабинер слаш въже. Мисля, че е по-скоро точно. Или като ремък. Имаше един пич, дет беше сина си с ремъка на колата. Дженки, мисля, че го познаваш. Да, май. Да, знам го. Говорех за тая... Лещарски. Да, Лещарски. Да. Шит. Добре, има... Чудя се между... 9 думи. Are you sure? Are you sure? Are you sure? Easy. Просто помисли коя е най-логична. Виж си хинта, брат. Имаш шиван хинт, мъжки. Да, имам хинт, който не ми помага.
Как ще ти помага? Бъди, вярвам в теб, бъди. Брат, помогна ми за едното. Те са две думички. Да, те са две думички. Метър. За какво ти е да мериш? Брат, Физика метър е- има ли нещо? Няма, мълча. Get Физика, out. физика е много си як. Да. Сила, ти си здрав. Думата ти е junkie bait. Да. Да, така е, това е думата. Това е думата. Често казвам, Боб, май нещо не си сготвил особено. Не, сготвил е. Сготвил съм много добре. Не си сготвил въобще. Сготвил е, не виждате визията. Добре, може ли да поговорим за това как буквално сме на една дума от това да спечелим и бяхме първи и почнахме с една дума повече. А на Да. Дженки една от думите буквално съдържаше от една от неговите думи. И беше две думи. Не искам хейт към моите хинтове. Крейзи имаш една, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 думи и от хинта, който съм ти дал, само една е логична мъж. Actually crash out в момента. Брат, Няма никаква представа. можеш какво да го става играеш тук. и на гамба, ако не виждаш логика иначе. Junkie bait. Junkie bait. Junkie bait. Да, junkie bait. Junkie bait. Junkie bait. Краска, вникни в думата и просто гесни коя мислиш, че е най-близко до това. Тук, брат. Не може така да ми правиш. Аз да вникна. Окей, карай го дума по дума. Карай го дума по дума и си казвай, има ли общо с която е част от това, което съм казал. Добре. От коя дума да почна? Дженки? От коя дума да почна? Не, Джебоб. Джебоб, от коя дума да почна? Физика. Физика. Айзак Нютон. Той е умрял детствен. В момента, в който се налага да правиш такива връзки, Да, Плоча. ще играваш. Плоча. Музикална плоча. Ще ти се забие... Може би е плоча, защото... Не, просто казвай си бързо. Спонж Боб слуша една музикална плоча и му се заби червей, а всички знаем, че червейите са бейт за риба. Окей, мислиш. Добре, продължавай нататък. Учител по химия, защото бабката харесва химия. Кой е учител по химия? Благодаря. Уолтер Уайт. Уолтер Уайт прави наркомани. Още познати като джънките. Ядро. Аз се притеснява, че може да го изготви. Ядро. Атомно ядро. Това няма нещо общо. Ластик. Може би ластик, понеже си връзваш да ти си спреш кръвта и да се боцнеш хубаво. Също и за примка. Точно това беше предвид като визия, нали, Славе? Везна. Кантар.
дебелите хора не я ползват гитара. Сила. Като се боцнеш си доста слабав. Ето, на къде се намираш. Крейзи, обиколи всички думи. Какъв е твоят final verdict? Чакай. Метър. Какво? Метър. Може би рибарите според колко метра фърлят въдицата. Ама, това какво общо има за всичко, което плампаше до сега? Ами, описате ми бейт. Нали, рибар използва бейт. Може би. Съвсем случайно. Брат, не, много трудна задача. Mission Impossible. Брат, помислиш ли? Казахте ли нещо? Аз бих ли вързал Не искам, не говори. Мистер Стомана, извинявай. Използвайте си хинтовете. Използвайте и двамата си хинтовете, тъй че вече нямате права. Какви хинтове? Аз съм да никакъв хинт. Не мога. Просто казах, че има две думи, те изобщо не са свързани, бе, мъжки. Не, Като оператив, аз просто бих казал Game Boy at this point. Кое мислиш, че най-много ти харесва, това го избери. Крейзи, всичко опира до гамбата в крайна сметка. Трябва да можеш да изключиш много от думите. Ама можеш ли? Реално не може. Има 9 думи, от които да избира все пак. Но реално много от тях не са свързани с хинта. Are you sure? Ма реално нито една не от тях свързана с хинта, мен. Именно. За какво говориш? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Не. Остават най-лошите думи. Да. Ако не го геснеш, тук губим. Не, моите думи са топки. То е звезда? Аз също ще може да бъде някаква звезда. Не, брат. Защо? Джейка, знам. Мета с Джонки Бейта, мъжки. Моля те. Дай по-хубав хинт, мен. Моля те. Не, хинта беше брутален, ти просто не го. Не, аз го разбрах. Нямаше по-хубав хинт. Дженки може... Ока. Дженки ще ме да фен тука. Окей, браво. Защо примка? Защото предишното. От предишното. Брат, от кое предишно? От Юзда. Той написа Junkie Bait. Бейт като примка. Примка не е това. Това е примамка. Няма нищо общо с примамка, глупаци. Аутисти. Примка е близо до бримка, което е това кръглото. Примка е карабинер. От тип. Вие примка ти е близо до бримка и бримка е това, което е. Брат, думите. Пудра и примка, брат. Бяха ви пудра и примка. Какъв по-добър хинт да дам? Брат, иначе Дженки буквално ми написа преди малко. Имам чуш, че бобката ще удари примка. Брат, аз просто знаех, че Крейзи ще... Сигурен, че... Брат, буквално, като чух Юздайс, бях почти сигурен, че примка е вашата дума. Брат, не бе, ама то...
Брат, вие просто мислите различно. Вие просто сте поставени по различен начин. Брат, аз затова написах разтягам. Разтягам, имаш едната дума ластик, другата сила. Не, аз знаех, че Ама- еластик ще бъде едното, ама предполагам, че от предишното има още. Не. Буквално, цитирам Джерев. Брате, ластик, имам чуш, че Борса ще прасне примка. Това ще е най-забавната загуба. Ма примка е буквално много... Чуш, Отговаря айде на мислете. юзда, брат. Отговаря на юзда. Окей, Буквално. сега искам вие да сготвите, айде, гответе вие. Давайте, гответе. Добре, сега ще... Само се оплаква, да, брат. Само се Вие се- оплаква. Вие се оплаквахте до сега. Вие се оплаквахте на голите думичките и най-великите асистенции. А сега очаквам да не. видя някакви окозени неща. Не. Моите са много гадни. Брат, жива стомана беше 4 думи, аз просто не видях, че една от думите е стомана. Исках да се самоубия за това нещо. В нас имаме едно много хубаво, което не включва... Човек, идеята беше жива стомана, защото имаш бокс, имаш Не, да. сила, имаш филм и от филм можеш и кино да извадиш 4 Брат, думи. от това можеш да използваш учител, защото реално се учи да се бие. Брат, honestly, не мога да измисля нищо. Мрън. Лоши думи даваш. Не, аз си дам добър хинт, ама... Иначе, окей. Да, и моите са такива иначе. Реално си аз съм сейм. Добре, харесваме. Окей. Харесваме, Може- може- Харесваме, да. брат, можеше да изиграеш една за гамбата, иначе. Не, бега от тук. Бързо са да не ми удариш къса 4 или нещо от този сорт. Борса, дали има къса 4. Дори да не е така, просто дали има къса 4. Ама той има 6 думи ска, брат. Ще се избираш от тях. Коледа. Коледа. Бе, чакай малко, аз съм аутист, те са повече. Беро са повече фък. Все пак то зна. Чакай, what the fuck, 4? Те са 5. Не! Айде, вярвам в тебе. Не. Това не е яко, брат. Не 6. Но така ще изгранди 4 думи. Не мога. Някак съм сериозен. Брат, знаеш ли какво ще гембъл на петата? сериозен. Ще гембъл на петата. Няма как да съм сериозен. Брат, не, това е инстинкт. Готвим. Не готвене, не готвене, съм виждал. Имаше и кукла, брат. Ако ми кажеш, че и кукла е наша. Това беше най-неготвещото готвене, което съм виждал. Това беше просто болезнено. Знаеш ли, че половината беше гамба, защото има още думи с които не съм селектирал? Да. Има само още една. Да. Да, само една. Кирки Роха ще саме да ще стане. И така. Та крези сега какъв. Краска ще удара гамба. Краска ще удара... Губил шпионил. Одем, това всъщност е добро. Брат, и за другите, които завършват на Б. Трябва да помислиш малко за хинта. Мислител, бъди мислителя. Бой на дътенка. Б and... Демек имат Б към края. Тор Алан. Брат, има 3 думи с Б изобщо. Да, бе. Да. 4 може. Четири. Да, не видях едната. Б and... Брат, Колко е бикини? Бъди рече на край.
Батиренце накрая. Окей, ама... Бикините започват с Б и с технически... Ама и боя Едното почна е добре. топ, другото е ботъм, ботъм по принцип е край. Брат, ама и боя почва с Б. Сеш се. Добре бе, не съм стигнал до боя. Благодаря, Боб. Сега аз мога да направя едно много забавно нещо. Сега ще каже Т за 2 и... Брат, Аз моля мисля те, да си направим собствени думи, иначе... Не. Не, окей. Да гесна ли последната или просто да оцеля черната? Прави каквото искаш. Гамбълвей. Прави каквото искаш. Да но геснеш черната иначе. Гамбълвей. Да ги Прави каквото искаш, Дженк. Брат, иначе... Това на камера ли? Това заснема ли се в момента? Да. Това за жалост не се заснема. Добре, Окей. не беше черната. Окей, Крейзи, трябва да направим комбак. Виж петте думи. Петте думи и напиши нещо общо с всички. Добре, трябва да вържа 3 от тях. Защото запреща вече даде. Не знам това запреща как ще работи, но окей. Не, това е инсейн иначе. Пак буквите просто се алайнват. Не, този рънт е просто инсейн. Кира, лоши сама яда. Намериха метата, човек. Просто намериха метата да търсят общи буквички. Намериха метата да търсят общи буквички. Брат, това сработи този път, ама следващата игра няма да сработи. Знаеш ли какво? Просто... Да, какво просто? Просто напиши педофил. Х. Това Х или Н е? Не. Окей. Добре, отпреди, понеже беше B-end за 3 и имаше само 4 думи съдържащи Б, мога да ударя тъй. Така че това вече е свършено. И ти удряш Х, откъде Н за 5. Имахме бикини, имаме хищник, има Н. Не, те готвят, не. Да, сготвиха. Имаме 3 думи и те 3 думи съдържат Н. GG. Проклятие! Инсейн! Инсейн комбат, човек! Окей, това беше топки. Аз предлагам повече да не го правим това с буквите. Не, това е толкова забавно. Това е толкова забавно иначе. Не, аз предлагам повече да не го играем това с буквите. Не, това е толкова забавно. Окей, аз не очаквах този комбат, това беше инсейн. Уникално просто. Това беше инсейн. Краската ги беше разгледал всички думи. Окей, аз се пукам с Spymaster, ама аз предлагам повече да не го правим това с буквите. Искате ли да шъфваме отгоре пак или? Окей, айде, шъфваме. Може да пробваме да си създадем собствени думи, иначе. Не благодаря. То не ни шъфване изобщо, окей. Готово. Добре. Аз съм Spymaster, айде. Как си правим собствени думи? Аз мисля да си правим собствени думи следващата игра. Аз това го повтарям от много време насам. Добре бе, ама дай да играем нормално първо. Айде, окей. Не. Хайде, Дженки. Айде, ние сме Dream Team-а. Ама вече е баннато това са... Те бъдат това с буквите е баннато, да, не го правим. Имам едно много забавно нещо, което мога да направя. Не бъди гей, Борс. Не, той просто е забавно, защото е расизъм. Направи го да. Аз ли съм? Опа, се прави. Спомнях, кои ще са думите пък. Това е красиво, иначе ако Крейзи ги хванеш е много красиво. Не. Видях го, нали, Слава, и аз го видях. Джипси. Не съм видял.
Не, аз хвана хитрите думи. Аз съм. Да, още преди да напише думата, хвана хитрите думи. Няма какво да се направи. Какво? О, не! О, не, аз това не го видях. О, не, проклятие. Моля? О, не, проклятие, това не го видях. Шайса, това не го видях. Чай, какво подявалите? Какво? Извинявай, аз не сготвих. Извинявай, Гащи. Но после... Гащи удари една наша дума. И смени наред. Окей. Но вече другите ти ще са ти ясни. Не, аз ги хванах. Мисля, че аз ги хванах. Татуировките стоят, но не на всеки. Тебе ти стоят по-добре от нови дрехи. Не. Не знаеш, че виолетка означава това? Не ли цвете? Гъба. Моля? Да. Гъба. Да, гъба е, holy shit. Insane. Ама и цвете. Това ще е толкова кринжово го на... Давай, пиши, давай. Това ще е болезнено, човек. Ще получа allegations, обаче... Надявам се да можеш да удариш това точно. Ти знаеш за какво точно говоря, окей? Мисля, че знаеш за какво говоря. Знам ли? Мисля, че знаеш. Надявам се да ги удариш. Дева, ти си тъп, забравих. Брат. Забравих, че... това ще го фумбълниш. Надявам се да не го да е. Ще го фумбълна тежко, сеща го. Не, мисли. Не, виж. Виждам една от думите и ще ме заболи вътрешно, ако кликна, знаеш ли? Какво? Ще ме заболи вътрешно. Fuck you mean? Аз не съм видял такава дума, но окей. Добре, чакай. Колко? Две. Да, виждам са две думите, които си сложил. Брат, не. Окей. Това не беше дума, която беше предвидил, мисля. Окей. Fuck me, не съм я предвидил. Holy shit, окей. Сега, единият вариант е да бъда емо. Другия вариант е да бъда... ти каза, че ще получиш allegation, нали така? Какво? Не знам какво съм говорил. Базинга? Си. Against the rules. Аз имам оти. Annabelle. Не. Не, просто... Тия Просто го думите са... виждам. Тия думите са ти отпреди. Добре. Да, то са ясни думите отпреди. Така. Предполагам, че... Така. Да. О, вау. The last. Трябва да е... Какво да фак е Ovenable? Тоест може да усвоим... Ovenable? Окей. What the fuck? Какво прави този?
Какво прави този? Бебе! Чакай, ти видя овънъбъл и цъкна бебе? Да, това буквално ми беше първата мисъл. Чакай, ти цъкна бебе! Ти цъкна! И Венус, това имах предвид! Това имах предвид! Как? Велика му бе мислят еднакво само. Fuck off. Голям камбак направихме тук. Не. Имах една Кажи. перфектна дума, обаче се овърлапа с Кажи една ни. тяхна. Имах една перфектна дума, обаче се овърлапа с една тяхна, което означава, че нямам никакви перфектни думи. Брат, на мен ми беше така миналия първата игра и Борсе просто не удари гамбата. Беше тъжен Велики ден. умове мислят еднакво. Не, че технически можеше да напише и microwavable, обаче това от едно меменце, където бащата бърква и слага пицата в леглото и бебето в... Да. Знаеш къде слагат бебето? 5 думи на един рунд ни насрал малко. Моля ти се, не, гамба, просто гамбата. Това е толкова лошо, Указа... Сери се, Дженки. Не! Добре! Не! Трябваше ни. Не мога да те виня. Точно това се опасява да не стане. Дженки, защо? Защо бе, Дженки? Защо? Брат, това беше втората най-близка дума, иначе. Третата, айде, ама другата... Знам. Не, аз буквално си оказах много лоши хинти, защото овърлапа с тяхна дума. Да. Нищо не е гарантирано, че няма да насърят. Сеща. Бобка, знам, че ще купнеш. Форест Гъмп. Любимата ми дума. Окей. Една дума. Що Форест и Пъй са в скоби, не? Окей. Това е тегаво. Форест. Моля? Окей, това са няколко думи. Това е повече от една дума, иначе. Аз не знам. Не. Как? Не. Услято е. Форест Гъмп, това са две отделни думи, това е име, бе, Печи. Окей, може да си имена. Окей, трябва да ударим тежки правила на това нещо, защото не ми хареса как ги чупим постоянно. Жебоб пълна... Не Жебоб. Слав пълна Евгения, преди мъч Форест Гъмп е също. Да бе, ама моето беше само едно име, а неговото беха две име. И то с скобички и скобички на конкретни С скобички, тиенца и всичко. Нищо не е казано за пунктуация. Да. Това не е баш пунктуация, това са знаци, според мен. Да си е пунктуация. Това е все едно аз да кажа това е все едно да кажа осма дума на 34-ти ред. Какво те спира? Така да изпиша всички Дженки. Ами не фън. Не, ама така им трябва да отделиш поне 8 рунда. Добре, crazy. Не, аз мога напиша веднъж на един код, защото не съм написал нито една дума. Crazy. Да бе, crazy. Чай малко, защото хинта не е много добър. В реалност, трите думи, ако... Аз не знам Бобката какво е прави. Окей. Няма да съдя. Не е яко. Брат, май оцеля черната дума. Само предупреждавам, че ще оцеля черната дума. Славе, ти ми слиза наша дума, тъй като ние в момента така че, ако я оцеля, не искам да бъда винен. Не искам да бъда винен. Споко, ти де факто имаш още две за... Добре, Славе. It is in our hands now. Брат, имаш двете от предишното. Които си нямам никаква идея кои са. What do you mean? Окей, давай. Аз... Не. Off, buddy. Не.
Нямам си идея кои са. Крейзи, как? Защо на цели не бе? Предполагам слабо две от тях. Не знам, брат. Защото ми изглеждаше те са две! Forrest Gump. Предполагам ги слабо. Ма те са две. Няма нищо друго, което да отиде. Да, няма нищо друго, което да отиде към това. Ако измислиш нещо друго, което отиде към емо евалата ти, брат. Да, бе. Имаш парични да от емо и това нещо. Айде, сам мисли. Шимпанзини и бананини или чух. Бро, защо сложи край? Не сложих край. А защо? Сега е другия пич? Защото ти ми даде една дума. Да, Какво? Ти ми даде една дума. Какво? Верно? Искам да бъркам. Така ли работи? Така ли работи? Аз мисля, че можеш да гесваш колкото искаш. Ти ще удари две думи. Едно плюс. О, майко. Искам добър хинт, Бобка. Значи не насраха се. Ма то не ти даде да продължиш ли? Не ми даде. Аз просто кликнах и автоматично даде следващото. Това не го знаех, че работи така. Окей, обаче иначе тези въпросителни са леко, тези скобички са леко Едното ти от предишното. Нали? Да, иначе, да. Три са ми от предишното. Ама едно е специфично предишното. Абе, Това нещо е много тъпо правило с думите, аз не знаех, че работи така. Да, сега в Това момента може би... ни насра много тежко, иначе сме спечелили според мен. Какво? Брат, тегло е директор, как ги връзваш? Директор филм, тегло е П. Означението за тегло е П. Славе, да те питам как от емо трябва да достигна до бяс. Гащи, защо пика? Защото предположих, че има две думи с П. Има две думи с П и предположих, че са те. Ока, може. Защото емотата са по принцип бесни, брат. Това беше идеята. Аз си мислех като порок, защото правят порочни практики. Аз няма да се сетя за порочни практики, брат. Да, окей, може. Дайте сега да си направим наши думички. Как си правим нашите думички? Create your own custom word, пак кликаме и просто пишем думички на отделни редове. Аз го нямам, така че мисля, само ти пишеш, така че шерни екрана. Само ти пишеш. Добре, окей. Споделям екран. Не, според мен малко беше добро. Иначе те видя за метал, обаче мислех обаче се надява да го видиш и да скажеш метал като химия. Ама... Не, аз го видях и си казах метал, ама си казах братлето, може би сега има предвид метал. Не, нямах. Думички. Бат, единството гадно е, че... Жаба. Нищо. Означението за тегло е малко гадно. П. Forrest Gump. Принципно е с Б. Гъбка. Гъбка. Давайте думи. Forrest Gump е филма. Forrest Gump е филма. Forrest поема в гората. Гащи. Муабети. Айде да не ги измисля един човек думичките инчо. Едно парче. Не, бомбардира крокодил, трябва да камбакнеш. Не може да сложим бомбардиро без травалеро. Камбакни бомбардиро. Рекотем Viber ми изпрати съобщение. Просто напишем Димата.